La care eu zic, ce, nu, n-ai, nu mai știi ce să zici la o fază de asta. N-ai ce să zici, chiar n-ai ce să zici. Da. Ok, hai să auzim știrile, că a venit și Mihaela Gioga. Pe Mihaela Gioga o respectă. Nu am confiscatul, snuvali na liberalni decenosti fundi, човешки права, уважение тук на обществата и плуралистичната система. За съжаление обаче в България те не присъстват достатъчно убедително, заяви Верховстат в съобщение до медиите. Той определи инцидента с Ахмед Доган като опит за убийство и добави, че подобен акт не трябва да бъде омаловажаван, а властите трябва да изправят отговорните за него пред правосъдието. В Габрово ще бъде дадено началото на газификацията на града. В церемонията ще участва министър-председателят Бойко Борисов. It's like a story of love. Reducerea impozitării persoanelor fizice din agricultură. Acestea vor plăti impozitul.